Хей, здравейте приятели! За никой не е секрет, че професията доктор е една от най-сложните, важни и нужни в света. И докато медиците се грижат за нашето здраве по болниците, а има и други хора, които са група от супергерои, които бързат за помощ по улиците. Но за съжаление, служителите трябва да се борят не само с болестите на своите пациенти, но и с огромният трафик. В днешното видео съм събрал за вас няколко примера как шофьорите в различните страни реагират на появата на бърза помощ. Разбира се, някои от тези клипове могат да бъдат единични случаи, но все пак се струва да се видят. Америка. По официални данни за 2014 година на 1000 души в Америка се пада по 747 автомобила. Това не е кой знае колко много предвид големината на страната, но в големите градове това вече се превръща в наистина голям проблем. Вижте сами. That's just... What's the point? He's already dead, I'd have thought. New York City's finest. За нас остава само да се надяваме, че бързата помощ е пристигнала на време при своите пациенти. Япония. Говори се, че в Япония отделят огромно внимание на вежливостта, но ние не знаем дали това е така в действителност. Но гледайки тези кадри, човек започва да вярва, въпреки че пътят е много тесен, за да се пропусне бързата помощ. Индия. Проблемът с трафика е толкова остър, колкото и другите населени места, и властите все още не са успели да измислят план как да се борят с него. От това не страдат само шофьорите, но и лекарите, които бързат, за да стигнат на време до пациента. Франция. Във Франция проблема с бързата помощ се решава много просто. Може би биха пропуснали линейката и просто така, но тя се съпровождава от полицаи. Това е много по-убедително, отколкото просто сирени. Полша. А този запис е заснет от очевидци в Полша. Съдейки по картината, шофьорът на линейката има проблем с трафика, особено когато в трафика участва и трамвай, който по никакъв начин не може да се отдръпне. Русия. Когато идва реч за Русия, много хора очакват нещо или безумно, или лошо. Но знаете ли, шофьорите в Санкт Петербург изглежда наистина са искали да пропуснат линейката.
Опитвали се според своите възможности, получило им се много добре в сравнение с някои от страните. Китай. В отличие от Япония, Китай имат по-малко късмет. Тук също се използват подобни линейки, но някак си никой не бърза да пропуска бързата помощ. Може би шофьорите нямат възможност, но пътят не е чак толкова тесен. Канада. Ако един ден ви възникне въпрос защо канадците правят такива широки пътища, ето го и отговора. Даже път, изпълнен с огромен трафик, може да бъде освободен много бързо. Както бяха 2 ленти за движение, изведнъж стават 3, за да могат колкото е възможно по-бързо да стигнат до пациента или да го оставят в болницата. И както виждате, никой не се възмущава от това, че трябва да освободи път на линейката. Австралия. В отличие от Канада, тук картината не е чак толкова радостна. Бързата помощ е длъжна да се движи заедно с целият поток от автомобили. ОАЕ, Дубай. Впрочем, не винаги шофьорите имат възможност да пропуснат бързата помощ, даже в Дубай, където някои от пътищата са прекалено тесни и ето шофьорът в черен автомобил наистина се е старял да пропусне бързата помощ. Но след това намерих и друг видеоклип, в който шофьорите са имали повече място за маневри и са успели да пропуснат бързата помощ. Германия. И лично по мое мнение, най-добър пример за отношение към лекарите може да се намери в Германия. Линейката само трябва да пусне сирени и мигновенно всички автомобили образуват коридор. Никой не чака линейката да доближи автомобилите. Коридора започва да се създава още в момента, в който чуят сирените. И лекарите стигат до целта само за няколко минути, независимо какъв трафик ще има. И това беше всичко, приятели. Аз съм Айхан Фая. Ако видеоклипът ви е харесал, ще се радвам за един лайк, един коментар и едно споделяне в социалните мрежи. И не забравяйте да се абонирате за моят канал с камбанка, за да получавате известия, когато качвам нови видеоклипове. А за сега, чао, приятели, и до скоро!